обяснението на физиката, на космоса са такива, че се изгражда качествено нова картина на света и човека, много по-различна от тази, която сега шества в общественото пространство. Света и човека ще бъде по-могъщ, вероятно. Невероятно. Смисъл е себепознание да станем мощни като Бога. А вие казвате, че ще дойдат екстрасенси, т.е. ще се появят повече екстрасенси сред нас. А в сегашните екстрасенси вярвате ли? Отговарям. Като философ-реалист, аз казвам следното. Не забравяйте, че в областта на екстрасензориката моят опит е над 50-60 години. Още във времето, когато телепатия, парапсихология бяха идиотски понятия забранени и тогава ме нарекоха луд, още тогава защитавах тия неща и вече имам научна монография на тая тема. Отговарям. Голяма част от екстрасенсите имат реални качества. Немалка част са шарлатани и печалбари и манипулират хората, но тези, които материални качества, почти никой или много малко от тях имат самокритичност да знаят докъде са техните качества отворени и им дават вярна информация и откъде нагоре те не получават информация. Като не усещат границата, отиват там, където не са екстрасенси и почват да приказват глупости и да бъдат обвинявани, че са лъжци. Това важи за всяка професия. Като минаваме на друго ниво, нали? Така казахте преди мъничко. Да. Медицината ще мине ли на друго ниво? Абсолютно. Защото сега на практика най-тежките болести са нелечими. Стоп! За официалната медицина. А вече има толкова алтернативни лечители и методи с подборка на свои средства, на билки, на биополево въздействие и т.н. на места, земни места с подходяща енергия, лекуват болести, които официалната медицина не може да лекува. Тъжното е, че самите медици с редки изключения не признават парапсихология, алтернативни методи, с които човечеството се занимава от хилядолетия. Разбирате ли? Изостанали са, втвърдени са, замръзнали са. Така че аз съм се сблъскал с всякакъв мишмаш, но съм запазил критичност и будност на ума си. И като говорим сега за тези неща, нека продължим нататък и да кажем лечението на световната криза е преди всичко изработване на харта на човешките ценности с правилна иерархия, приемането на тая харта в ООН, приемането и оттам в световните, във всички държави и конституции и навлизането в пълния живот на обществото. Добре. Образование, медицина, наука, бизнес, всичко. Добре, но понеже ООН, както се казва, извън нас, тепърва предстои този дебат, най-вероятно да ви попитам за нещо по-реално. Вярвате ли, че човек не е господар на своето тяло и своя ум, а всичко е карма? Всичко е предначертано? Отговарям. Човек не е пълен господар на себе си при сегашното развитие на ума и интелекта си, а когато той бъде дигнат на друго ниво и се развият параспособностите му, той ще бъде пълен господар. А сега карма ли ни води или случайности? Второ, за битието има един космически закон, който гласи, че всичко, което става, е плод от сблъскването на две качества на битието. Първото е кармата, последиците от предишни животи, от предишно твое поведение, трупа се последици, за които трябва да си ядеш боя или да получиш наградите. А второто е, че ти във всеки момент имаш пълна свобода на избора какво да правиш и какво да не правиш. И тогава, според твоя избор, част от кармата ще приемеш да си я плащаш, но като знаеш, като си повдигнат вече на интелектуално и познавателно ниво, ти знаеш как да я парираш тази карма. Може да се парира карма? Абсолютно всичко. Как, ако ти е писано да се случи беда? Какво значи писано? Това е кармата, да ти е предначертано. Предначертано е поради твои действия някога и силите от тия действия идват към теб, но още не са дошли до теб. До момента, до който... Как да спре тези лоши сили? С твоя пренагласа, твоя биополева нагласа, твоя концентрация, твои други действия, те излъчват обратен поток, неутрализират кармата. Така че ние сме свободни по принцип да променим всичко, което говорим. Значи вие вярвате, че човек има големи енергии у себе си, за да може да променя събития, факти и предначертания? Нека допълня картината, госпожо Ризова.
Установявам в моите книги, че между микросветовете и вътре в нас, атоми, молекули, атом, елементарен частици, и Вселената има отворени канали, така че чрез своите микроструктури човек е свързан с цялата Вселена. И извода, който съвременната научна революция ни дава, е, че човек е част от Вселената, но и Вселената е част от човека. Да, то малко като Левски. Ние сме във времето и времето е в нас. Да, а тук говорим буквално. Имайте предвид, че всяка наша мисъл, чувство, дума, емоция излиза с финните ни полета, разпространява се в цялата Вселена и на друго място, където количествените натрупвания са стигнали качествени промени, може да предизвика революция, криза, катастрофа. При това положение, щом хората излъчват енергии, значи е вярно това, че има хора вампири. Такива, които смучат от енергията, които те разболяват. Как да разпознаем хората вампири? От това как се чувстваш, от това как ти е енергетиката, от това дали ти се приспива в тяхно присъствие, дали ти се влошава сетивността и настроението. Горе-долу така. Но трябва да има просвещение, хората да знаят каква е тяхната нагласа, какви са нещата. И когато се приеме харта на човешките ценности с правилна йерархия, когато тя влезе в образованието, децата ще растат и ще овладяват правилната йерархия и няма да се поддават на всичко. Има ли хора, които са извън тези енергии, които не могат да блокират енергии, които нямат сетиво да усещат енергиите? Има такива хора. Всичко зависи от различното ниво на сетивност. Понеже сме към финала, нашите политици повече положителни или повече отрицателни енергии излъчват? Нашите политици, както и политиците в целия свят, не са в час. С какво не са в час? Не са в час с обективните процеси, които текат. А това е качествено новата научна революция, която тече и трупа. Необходимостта от промяна на ценностите. Обърнете внимание, че в света никъде не се говори за хартата на ценностите, а ценностите управляват човек. Как не се говори за главния управител на човека, който управител е плод на огромна предистория? Само ще ви допълня да знаете, и това нашите слушатели да го знаят. Знаете ли, че цялата човешка история, в която има памет, за която имаме някаква памет, предания, легенди, учения, надписи, скали, потъй нататък, винаги има информация за извънземните. И извода на водещите учени в тая насока е: живота на Земята и човека на Земята са създадени от федерация на извънземни цивилизации. И те ни наблюдават. Те са от различни звезди, от различни системи. На читателите и на зрителите бих предложил и на вас да прочетете книгата "Отшелника" на Лобсанг Рампа, да прочетете книгите на Сал Ракели, за които ви казах. Земята се пробужда, пророчества и т.н. Има вече книги, в които няма място за съмнение. А ако друг път не остане време, аз ще ви разкажа за мои срещи с извънземни. Още ви разкажа. Това е втора тема за вашите срещи с извънземните и ние ще направим втори сюжет. НЛО. А колко пъти сте се срещали с извънземни? Като наблюдение, като конкретна среща веднъж, но срещата има физически последици. А разговаряхте ли си с извънземните? Телепатично. Телепатично. А на какъв език се говори? Телепатията не е език. Тя е език на смисъла. И е единен за всички разумни същества. Те приличат ли на нас извънземни? Някои от тях приличат, някои от тях не приличат. А изглеждат ли като във филмите, такива смешни, с големи главички, с големи уши? Някои от нас са такива, други са като нас, други си придават каквато форма искат. Аха, те са извън. А вярвате ли, че има психотропни оръжия, които ни тровят? Разбира се. Които ни заразяват, които ни променят в мозъка? Разбира се. Кой държи тези психотропни оръжия? В чия власт са? Световната мафия, която иска да управлява цялата земна цивилизация, на която върха е ционистко-банкерската олигархия и щатите и съюзниците им. Това може да бъде друга тема, по която са натрупани много данни и аз ще ви ги дам, не като мои открития. Как разпръскват това оръжие? Биологично или психотропно? Физически как става? Има спътници. По спътник ни тровят. След това има електромагнитни излъчватели. Те нямат нужда от спътници, от коли.
Имат си антени, харп и друга да има антени. Когато ги програмират с определена информация, резонансна на желаните последици върху хората, тя им действа, ако ще антените да са на другия край на света. А по един и същи начин ли действа, това е финалният ми въпрос, психотропните оръжия на всеки го от нас? Всеки човек има различна способност. И неповторим, и поема различен аспект и вид. Кой е най-предпазен от този тип психотропни оръжия? Хора с будно съзнание. Хора с събудени екстрасензорни качества. Хора, които знаят, че вътре в тях е частица от Бога. Че в тях е самия Бог. Реалност ли са магиите? Последен въпрос. Реалност. Реалност, разбира се. А има ли хора също, които не ги засягат магиите? Също има. Добре, въпрос е за барикадата, за която трябва да изградят хората. И аз ги уча. Скафандър защитен как се изгражда. Само с една дума може да кажете за този скафандър? Представяш си зрително, че си обгърнат от яйчена черупка, която те обхваща от всякъде, от сребристо бяла материя, която ти внушаваш на тая черупка, пропуска всичко добро в двете посоки и връща обратно всичко лошо в двете посоки. Продължаваме този разговор с други практични съвети, така че останете с нас, защото ще видите много любопитна трета част на предаването. След съвсем кратките реклами вижте каква е